Когато стресът прекрачва определени граници, когато продължава твърде дълго, той води до едно снижаване на възможността на нашето тяло да се справи с повишените изисквания и може да доведе вече до болести. Европейската агенция по безопасност и здраве при работа изкара няколко групи болести. Те много станаха големите 3, големите 4, в случая говорим за големите 4. Болести на нашето тяло, които могат да са резултат от продължаващия стрес. Тази система е... Точно така. С първия, не съвсем специфичен симптом, да го наречем заболяване, високото кръвно. Когато отидете на доктор и да направят всички изследвания, когато изведнъж не могат да преценят, че има някаква физическа причина, диагнозата е есенциална хипертония. Тоест не знаем каква е причината. Не знаем каква е причината, обръщаме внимание на стрес. Доказана връзка с стреса има инфаркт на миокарда, т.е. сърдечния удар. Не само, но и инсултите. Понякога дори без да сме имали заболяване. Може да е в резултат на рязко повишаване на кръвното налягане, може да е в резултат на рязък спазъм на съдовете, просто човешкото тяло няма специфичен начин, по който протича реакцията, но крайният резултат може да е сърдечен удар или инсулт. Продължаваме с друга важна система. Я да видим вие дали ще познаете коя е тази, защото... Ох, много ви благодаря, защото обикновено не се разпознава. Да, имунната система, само че тук ще си позволя да ви покажа защо имунната система реагира по начин неспецифичен, т.е. много чести настинки. Усред лято, имаме и други причини, имаме и свързани с работна среда и така нататък, но вирусите много бързо ни поразяват. Може да се отключат и алергични реакции, най-често от типа на седната грема. Нали, ако говорим вече за същинските автоимунни заболявания, тогава състояние става много сериозно. Но защо се получава това нещо? Защото нашето тяло, сигурно чували ли сте за така наречената хомеостаза, колеги? Равновесие. Ние сме равновесни, сравнително здрави. И ние се дръптим, т.е. всяка една наша клечица, всяка наша система се дръпти около тази равновесна система и всичко е наред. Идва стреса, започва да дига равновесния статус на организма. Организма се опитва да адаптира и качва лентата, граница. Само че тялото не се качва заедно с него в трептенията, а увеличава трептенията, т.е. амплитудата става много по-голяма. Да ви върна към химията, нищо че аз не съм химика в групата. Един електрон колко по-лесно се избива от ядрото, от спина си, колкото е по-далеч от ядрото. И също се получава и с нашето тяло. Колкото по-високо, това е така наречената адаптация към патология. Ние компенсираме до известно време, но цената на тази компенсация е, че много лесно можем да бъдем изведени от равновесното състояние. В резултат се получават честите боледувания и честите ни в клин, ни в ръка, в отключване на древни симптоми като алергия, но, пак казвам, седна хрема, предените, конюнктивите и каквото се сетите. Следващата система, която реагира, е така наречената... Дъгателно и не, защото се чуя как да го обясня, защото нали, аз като търсих картинките, исках на нещо по-шаржирано, това е ендокринната система всъщност. А ендокринната система управлява нашето тяло. Голямата връзка мозък, хипофиза, хипоталамус, хипофиза над бъбрек, от време на време щитовидна жлеза. Модерният метаболитен синдром е един от симптомите, но втория голям метаболитен синдром, това е когато имаме повишена кръвна захар, повишен холестерол, повишени триглицериди и се получава така нареченото андрогенно, т.е. мъжко напълняване и при жените тук в областта на колана, както се казва, натрупването. Обикновено засяга жените след 45 годишна възраст, било метаболитен синдром. Колеги, мъжете също го имат, но при нас малко по-визуално се получава това натрупване на масна тъкан в колана. Но доказаната, втория голям, не поред, просто втория голям от групата на връзките е диабета. Доказана връзка между стреса и диабета, но говорим за диабет тип 2. Тоест не младежкият тип 1, а тип 2, който се отключва след определена възраст
по неведоми пътища. Нищо, че казват, че в фамилната история имате диабетик, т.е. по права линия родители, братя, сестри, баби, дядовци. По-вероятно е да сме предразположени да развием диабет, но понякога нямаме в историята и той въпреки всичко се развива.